Съкровищата на България. Момчиловци и дари Господ на хората късче от рая. Село Момчиловци се намира в котловина в сърцето на планината Родопи. Къщите му са разположени като тераси в естествен амфитеатър, където всеки посетител може да се наслади на уникална гледка. Искате ли да погледнете Родопите от място, направено сякаш специално за вас? Искате ли да видите небето и планината в спокойна прегръдка и да усетите мълчаливата сила на природата? Тогава посетете Момчиловци. Тук от всяка къща се разкрива фантастичен изглед. И всяка къща има своята история. Тук хората са открити, дружелюбни и усмихнати, а природата щедро дарява спокойствие на всеки. Почувствайте го, идете в Момчиловци. География. Село Момчиловци се намира в Южна България, в обградена от борова гора котловина, точно в сърцето на планината Родопи. Климатът е планински, но ясно се долавя близостта на топлото Средиземноморие. Момчиловци е най-голямото родопско село с население над 1700 човека. Разположено е на около 15 км от град Смолян и отстои на няколко километра от курорта Пампорово и обсерваторията на връх Рожен. Надморската височина е от 1070 до 1280 метра.
Централната улица на селото пълзи бавно нагоре по стръмния склон, а родопските къщи, изградени от дялани камъни, посрещат приветливо гостите. В центъра на селото, на площада, са разположени кметството и читалището. Тук е и кафенето, където местните жители се събират на разговор. Пътят до Момчиловци. Момчиловци отстои на 250 км от София и на 96 км от Пловдив. От магистрала Тракия покрай Пловдив към Асеновград пътят преминава през Бачково, Нареченски бани, Хвойна и Чепеларе. На разклона за Пампорово се завива наляво, към село Соколовци. От село Соколовци се прави ляв завой за самото Момчиловци. История. Легенда разказва, че селото носи името на Момчил юнак, защитавал местното население по време на османското робство. Според археологически находки, селото и неговото землище са обитавани от траките още от края на бронзовата епоха, 1000 години преди Христа. Монети, керамика и сечива се съхраняват в местни музеи. Фактическото заселване на Момчиловци става към 16 век. Въпреки тежките времена през средновековието, според местните жители, Момчиловци никога не е било под турско владение. Което се знае от преданията, че когато турците искали да превземат Момчиловци, не успяли и са решили да запалят селото от горната част, от към горната част. Огън е стигал до една църква Света Богородица, но в последствие се явява някакво бяло платно и огъна спира. И повече не продължава да пали другите къщи, да горят другите къщи. През 1836 г. в селото е изградена църква Свети Константин и Елена. Малкото ахряни, българи мохамедани, се изселват и селото остава чисто българско. В периода 1838-40 и 1845 г. свещеник в Момчиловци е иеромонах Григорий, поп Глигорков,
наречен също така Родопския отец Паисий. През 1867 г. филийното училище в селото постепенно прераства в българско и светско. След освобождението през 1878 г. селото остава извън пределите на България. Присъединено едва след Балканската война от 1912 година. До 1934 г. селото е известно като Горно дере Кьой, буквално село в дере. Същата година, по настояване на общественика Васил Дечов, се преименува на Момчиловци, за да се увековечи името на Момчил Юнак в паметта на идните поколения. Изкуства и занаяти. Основен поминък в Родопите от античността до средата на 20 век е овчарството. През периода на българското възраждане обаче се развили много занаяти, които мъжете практикували зимата по бреговете на Егейско море, Егейските острови и Мала Азия. От възрожденските занаяти днес са оцелели строителството и дърводелството, а също така и някои дейности от терзийството, като шиене и везене на терлици. В началото на 20 век се появило и каменоделството. Момчиловските дилгери се смятат за едни от първите майстори на камъка в Родопите. Каменоделците от Момчиловци са оставили прекрасни образци на този занаят: пътища, тунели, мостове, чешми, зидове, обществени сгради, религиозни храмове. Екип каменоделци под ръководството на хаджи Неделчо Канев прави проект на камбанарията в Момчиловци. Строежът започва през 1914 година и с едно прекъсване през Първата световна война продължава повече от 10 години, завършвайки през 1925 година. Забележителности. Камбанарията към църквата. Хаджи Неделчо Канев проектира камбанарията, като ръководи и самия строеж. Под негово ръководство се изчислявали и чертаяли шаблони и схеми, а в кариерата се дявали камъни с точност до милиметър. Камбанарията е изградена от пясъчник, облицован от ромбоидни блокове и каменни корнизи. Екопътека Торнал Етодио.
Екопътеката край село Момчиловци възпроизвежда пътя на Тодио от известната родопска песен "Торнал е Тодио", "Тръгнал е Тодио". Пътеката е открита през есента на 2011 година и превръща в туристическа атракция споменатата в нея скала край селото, описана като Кърджалийския камен, Кърджалийския камък. Скален феномен Дупчов камък. Параклис Свети Петър и Павел. Параклис Света Петка Чудотворна. Параклисите около Момчиловци. Селото е заобиколено от 24 параклиса, различни по възраст и размери, построени след изграждането на църквата в селото. Аязмото. На юг от връх Свети Илия, в западния край на селото, се намира Аязмото. Много хора вярват в легендата, че то е лечебно и изцелително. До него има издигнат параклис. Културно-исторически музей. Музеят в Момчиловци е открит през 1964 година, благодарение на ентусиазма на местната интелигенция. Намира се в центъра на Момчиловци и съхранява над 3000 музейни експоната.
и дари Господ на хората къщи от рая. Планината Родопи щедро споделя с пътешественика едно от своите съкровища – село Момчиловци. Веднъж посетено, това място не може да бъде забравено. Тези моменти, прекарани в малкото къще от планинския земен рай. Казват, че ако България завладее сърцето ви, тя никога няма да ви го върне. Определено това е най-вярно за Момчиловци.